Здравейте, това е Healthy Morning по единствената здравна телевизия у нас, Code Health TV. В първата част на предаването ще говорим за периода, изпълнен с най-голямо очакване, с най-голям трепет и с най-голямо вълнение – бременността за една жена. Вакцинират ли се бременните жени в ситуацията, в която живеем вече година, или чакат по-конкретни данни, как да пазят себе си и бебето си? Професионален отговор на тези и още много въпроси ще получа в следващите минути от доцент доктор Валентина Мазнейкова. Здравейте и добре дошли. Здравейте, много благодаря за любезната покана. Със собственик на МБАЛ Света София и професионалист с много богат опит в акушерството и гинекологията. Благодаря, че сте при нас, доцент Мазнейкова. Благодаря много за поканата отново. Ще се постарая да поговорим и да отговоря на всички въпроси, които ни вълнуват, колкото и трудно да е това. Да, наистина е трудно, защото много така противоречиви становища, особено по отношение на бременните, една изключително актуална тема в последните месеци. Започвам обаче с нещо друго. Още преди няколко месеца Света София управи всъщност ръководството на Света София изрази желание болницата да предостави повече COVID легла, да има цял сектор, COVID сектор в помощ на всички, които имат нужда от това. В крайна сметка, случи ли се, какво беше вашето намерение, осъществи ли се то във вида, в който вие пожелахте? Това, което знаем, е, че лечението на тези пациенти трябва да стане в специализирани структури. И призива, посланието беше да създадем структура, така че всички останали болници да останат чисти, доколкото е възможно това, и това да не наруши лечението на хората, които имат освен COVID и много други здравословни проблеми. Призива дойде от една кампания, която стана реалност в Китай, една огромна държава с огромни възможности. Само напомням, че в Ухан 11 милионното население получи помощ за 10 дена в болница с 1000 легла. Тя беше построена, оборудвана, бяха привикани всички специалисти, които да насочат усилията си там. Знаете, че нямаме специалност COVID лекар или COVID сестра и това безспорно затрудни организацията на работа. Тоест ние трябваше да измъкнем буквално от нормалните сектори в една голяма структура персонала и да го насочим в посока на COVID. Какво се случи? Ние призовахме нашата болница да я предоставим, като призовахме съответно специалисти и други обслужващи пациентите да бъдат насочени, да оборудваме болницата. Разбира се, това не се случи, но ние, както всички останали, от месец октомври до ден днешен разполагаме с COVID сектор, през който са минали около 250 пациента до този момент, и които се лекуват при всички съвременни условия. Да, не беше лесно. Благодарение на огромната енергия на нашите медицински сестри, на колегите специализанти, ние успяхме да реализираме едно добре работещо звено, колкото и тежко да е това. Как работи медицинският персонал в момента? Изключително тежко. Това са колеги, които ние мобилизираме от различните структури. Същото каса и медицинските сестри. Те работят на 7-дневен принцип. Влизат в отделението, не излизат от него в рамките на 7 дни, след което приключват своята ротация, своето движение, 3 дни почиват и се връщат в нормалния сектор. Така че съвсем не е лесно. Какви са вашите впечатления? По-притеснени ли са бременните жени, откакто започна тази COVID-пандемия, и тези, които в началото на COVID вече бяха бременни, и тези, които в последствие забременяха, случи се това чудо през тази една година? Какви са ви наблюденията? Чудо е неточна дума според мен, защото страха, който се появи във връзка с едно неясно заболяване, безспорно оказа влияние върху психиката и на бременната жена. Впечатленията са ми, че тя стана още по-тревожна, още по-оплашена, но отговорна, защото знае, че носи бебето си 9 месеца и иска да го роди здраво. Така, още по-тревожна. Това. Едва ли е точно така и ще ви разкажа защо не е толкова тревожно. Бременните не са в никакъв случай предпазени от това да не боледуват, това е факт, но те не попадат в рисковата възрастова група, това са сравнително млади жени. Знаете, че болестта атакува основно хора над определен възраст, над 50 години, с доста придружаващи заболявания. В този смисъл бременната жена е привилегирована в кавички да няма толкова голяма риск да бъде заразена. И за тези месеци от началото на пандемията в България, това е 13-ти трети, до днес
В практиката ни сме се сблъскали с две или три бременни, които са прекарали инфекцията и то в домашни условия. Така че честотата е изключително ниска и това се съобщава и в световен мащаб. Няма осложнения. Това ли ни казвате, след като са в домашни условия, поне сред вашите пациенти? Бременната жена също би могла да има тежка форма, но това е основно към тези, които са рискови, т.е. които имат придружаващи заболявания. Това са диабет, наднормено тегло, високо кръвно налягане, сърдечно болни жени и така и така нататък. Да. Аз поне не знам за България да има съобщен случай на смърт на бременна заради COVID. Имаше ли пропускане или отлагане на профилактичните прегледи от страна на жените? Защото вие казвате, те станаха по-отговорни, но знаете, че имаше такава информация в медийното пространство още в първите месеци, че жените се притесняват да влизат в болници. Някои от тях дори пропускат прегледи, които би трябвало да правят по график. Тук нещата ги разделяме на две групи. Едната са бременните. Вие знаете, че женските консултации бяха затворени доста дълго време и ние преминахме към телемедицина с тях, т.е. обсъждахме проблемите им по телефон или в онлайн връзка, така че те не са били лишени от съответно консултации и грижи. Но да, другата, втората част, това са жените, които са с гинекологични проблеми. Те спряха да идват по тези две причини. Едното, защото бяха забранени тези прегледи, и второ, защото те наистина се страхуват да отидат в болница. Така че след отварянето на болниците в планов ред, забелязваме едно огромно нарастване на броя на пациентите и толкова много, дори в останалите сектори на нашата болница, толкова много пациенти, които да имат нужда от терапия, ние не помним да сме имали в последните 10 години. И като казвате терапия, какво имате предвид? Това са пациенти, които имат нужда от оперативно лечение, това са хронично болни пациенти, които трябва да наблюдават периодично и редовно заболяването си. Те са ежемесечно в болниците и когато ние ги лишим от това нещо, съгласете се, че проблемите се задълбочават. Разбира се, освен това, все повече жени с гинекологични проблеми. Това е трудно да се каже. По-скоро ние по-лесно диагностицираме проблемите, а не, че те са повече. Никакъв случай. Няма тенденция в годините на нарастването на заболеваемостта от каквото и да било. По-скоро ние станахме по-добри в това да поставяме диагнозите по-рано. Да се върнем към бременните. Още малко данни. Според данни на Imperial College, бременните с коронавирус често имат опасност, по-голяма опасността за тях, да родят преждевременно. Има ли научно обосновани данни, за да се притесняват за такова нещо, след като вие казвате, че във вашата практика за момента, слава Богу, няма такива случаи? Думичката често не е точна. Съобщава се, че е налице риск от преждевременно раждане при бременни, които боледуват от COVID в последния триместър на бременността. Все още нищо не можем да кажем. Може ли нещо все още да се каже за ваксините? Има ли бременни ваши пациенти отново от вашата практика, които изявяват желание да се ваксинират? За жалост, нашето дружество по акушерство и гинекология съвсем скоро препоръча въздържание по време на бременност. Това не е практиката по света, където се счита, че една бременна, която е рискова, примерно лекар, който е бременна жена или медицинска сестра, която е бременна или такива, които работят в среда с много висок риск от заразяване или бременни, които са рискови по отношение на придружаващи болести, горещо се препоръчва извършването на ваксина. И логиката е тази, че да, ние знаеме в тази година и 2-3 месеца от началото на пандемията, че COVID може да доведе до летален изход. Но това, което знаем е, че ваксините нямат толкова тежки странични ефекти, че да ги забраним. Така че във всеки конкретен случай трябва да се търси решение. Като цяло, ваксините не са забранени по време на бременност. И не трябва да подхождаме индивидуално. Но предполагам, че чухте и българският национален оперативен щаб препоръча да се изчака. От друга страна, от компаниите производители казват, че няма опасност, но все пак е добре да се консултират бременните със своя лекар преди да пристъпят към ваксиниране. Точно така. Преди да вземем решение какво да направим, трябва да обсъдим всички тези фактори и да намерим най-доброто решение за всеки конкретен случай. Все пак, може ли ваксината да попречи или да навреди по някакъв начин на репродуктивността? Ако жени не са бременни, но правят опити за зачеване,
добре ли е, трябва ли, какво би, вие бихте посъветвали двойката, и мъжа и жената, да си поставят ваксина или не? Трябва да се постави категорично ваксина. Ваксината няма никакво отношение и вреда по отношение на репродукцията. Включително и по време на инвитро цикъл се счита, че може да се направи ваксина. Единственото въздържание на този етап е по време на бременност, доколко е полезно, дали не бива да се въздържим и да отложим за след това. По време на кърмене също се препоръчва извършването на вакцинация. Няма абсолютно забранителен режим по отношение на ваксините. Ползата, която считаме, че е налична, е много по-голяма от рисковете, които са добре известни в тези 14 месеца от началото на пандемията. Вие знаете, че в световен мащаб умряха 2 милиона и 200 хиляди човека. Имаме 100 милиона заразени. Да. COVID се оказва много по-опасен, отколкото ваксините, в крайна сметка. Въпреки това, че имаме притеснения за тях. Но, нали знаете, научната общност все още не знае всичко. Няма достатъчно информация за това. Освен това, може би най-големите притеснения са свързани все пак с факта, че бременните не попадат в клиничните проучвания до момента, в тези групи, които са изследвани. Да, това е така. Но няма нито една ваксина, повярвайте, която да може да възпроизведе модел при бременни жени. И въобще извършването на всякакви експерименти, свързани с ваксината, са изключително неточни. По много причини. Но това е тема, която вирусолозите може би ще осъдят. Първо, защото ваксините са, особено по време на бременност, ако правим такъв експеримент, ние няма как на жив обект да го направим и да проследим какво се случва. Второ, нито едно опитно животно по време на бременност няма модел, който да възпроизвежда бременността на една жена. И трето, дори в инвитро условия, т.е. ако сложим тъканна култура на някаква плацента и се мъчим по някакъв начин да възпроизведеме ваксината, това също е крайно неточно и несигурно. Така че бременната е модел, който няма как да бъде изследван по никакъв начин. Доцент Мазнейкова, наблюдаваме ли бейби бум? За жалост не, защото в статистиката на нашата скромна държава имаме намаляване на раждаемостта дори за 2020 с около 850 бебета в сравнение с 2019. И тук ще ви кажа нещо интересно. Всички считаха, че една изолация ще доведе до желание за възпроизваждане. Естествено, че е направено и такова проучване. И знаете ли какви много интересни резултати са получени? Когато една двойка е интервюирана в посока на това искате ли да имате дете, 50%, т.е. това е свързано ли е с вашата сексуална активност, желание за възпроизводство? Статистиката е плачевна. 50% от двойките казват, че намаляват драстично желанието за възпроизводство, т.е. за правене на любов. 25% от двойките казват, че не са променили сексуалната си практика, но се въздържат повече, отколкото би трябвало. И 25% само казват, че да, по време на изолацията ние сме малко по-активни. Така че отговорът е в цифрите и в желанията. Това проучване е в български мащаб. Не, в български, разбира се. България е една много скромна държава, за да възпроизведе тези проучвания. Аз ви цитирам това, което в тези 14 месеца излиза по света във връзка с пандемията. И на какво се дължат тези настроения според вас сред двойките? Наблюдавахте ли ги и преди пандемията? Такава цел никога не съм си поставила, безспорно, но тази изолация и отчуждение между хората, страха от заболяване, несигурността в бъдещето, липсата на радост в това да пътуваш, да излизаш, като че ли потисна хората психологически, емоционално, което е добре описано. Защото COVID-заболяването е и заболяване на психиката. Така че не случайно сега се призовава към извършването на лечение и наблюдение на така наречения пост-ковид синдром, който е не само свързан с тялото, т.е. не само боледува белия дроб още и още след това и сърцето и нервната система, но и психиката. Така че в повечето държави има центрове за психологическа консултация. Знаете, че страха потиска дори и желанието и борбата с болестите, а този страх не беше малък. Извън COVID-пандемията, така ли ни се струва, може би повече се говори, по-добре информирани сме, или в последните години зачестяват репродуктивните проблеми на двойките? Те са такива, откакто свят съществува. Една от 10 двойки е с трудности за възпроизвеждане.
Така че няма промяна. Нищо, повярвайте, не се е променило по този свят. Всичко си остава еднакво като честота. Само методите на диагностика и методите на лечение стават по-съвършени и по-добри. Това е. Статистиката сочи, че една от 10 двойки не може да има деца. Единствено, възрастта ли е причина за това? Какви са най-честите репродуктивни проблеми, ако можем така да обобщим? Ще са много, но най-общо нито една от двете страни не е водеща. Тоест, еднакво отговорен за това да няма деца в семейството е както мъжа, така и жената. Така че да не се взираме преголено много в жената, както е било някога. Методите за изследване са бързи, лесни. Мъжа безспорно, изключително бързо и лесно може да разбере какво се случва с него. Прави се спермограма. При жената имаме 3 златни стандарта, които са свързани с това да видим дали тя може да отделя яйцеклетки, дали нейните тръби успяват да пропуснат съответно тези яйцеклетки вече оплодени и дали тя може да задържи бременността. Нещата са лесни и бързи. Достатъчно ли е напреднала науката, за да може да минимизира в максимална степен рисковете за двойките и да се увеличат колкото се може повече техните шансове за забременяване? Това няма как да стане. Рисковете могат да се намалят единствено и само чрез отговорността на хората, участващи в този процес. И като казвате, ние няма отговорност... как да намалим. Ако имаме една свободна сексуална двойка, чести възпалителни заболявания, как да го намалим това нещо? Няма как. Затова ви казвам, честотата е трайна, тенденцията е най-съща. Като казвате отговорност, достатъчно ли са отговорни двойките и за това да отидат на тези прегледи? Случва ли се понякога твърде често, твърде дълго време да се правят опити, но все пак да не отидат да се прегледат и да се окаже, че има проблем, който се е развил в това време? Много отговорни са и даже по-бързи, отколкото трябва. В старите учебници, времето, в което се считаше, че една двойка може да опитва и да не се стряска, е 2 години. Сега са 6 месеца. Да. Така че, да, това е променено във времето страшно много. Бързат много. Какви са вашите съвети, тъй като времето ни приключва след малко, за по-лека бременност и за това бременните дами да не са тревожни, както и двойките, които тепърва опитват да имат дете? Първо трябва да са мотивирани, че това е момента, който е за тях, това е подходящия момент, най-важно, т.е. не дете на всяка цена, а в правилния момент. И второ, преди да решат да направят тази стъпка, да направят всичко, което е необходимо, за да разберат, че няма такива рискове, които да навредят по някакъв начин на протичането на бременността. Пак опира до това да се консултират. Аз преди малко открехнах тази врата, но винаги ли възрастта е проблем за двойките? По никакъв начин. Но все пак съвет е първото дете да го родят до 40 години. Преди беше до 35, а по-преди до 30. Съветвам, поне до 40 родете първото си дете. Така че в никакъв случай възрастта не е порок за бременната, за жената, която иска да бъде Защото майка. Защото знаете, че много често се казва до 30 години първо дете да, или до 35, не, това но сега... Учебниците ни преди 40 години. Сега нещата са променени. Знаете защо? Тази тема много сме дискутирали. Хората искат да правят кариера, любовта като че ли остава на заден план, станахме по-прагматични, по-трудно взимаме решение. Не е лесно. Сега и COVID, и това, което казахте преди малко, е много интересно, че хората се страхуват, че са станали по-тревожни дори и в тази посока заради коронавирусната пандемия. На финала зачестяват ли инвитро процедурите? Осмеляват ли се все повече двойки да прибягнат до тази стъпка и понякога правят ли го и ненужно? Това е тема, в която аз няма да влизам, защото смятам, че има колеги, които работят в тази област много активно, но да, като че ли губим търпение много бързо и искаме на всяка цена и в момента, може би заради факта, че късно решаваме да бъдем родители и затова бързаме. Така че, вероятно е така. Но инвитро се оказа една рутинна процедура, която е доста успешна, дава голямо спокойствие на двойката и едва ли ще намерите двойка, която търпеливо да чака 2 години. Особено ако майката е над 35 години. Бързат. И със сигурност спокойствието е ключът в много голяма част от случаите. Ако можехме да го постигнем, света би бил прекрасен. Много ви благодаря за това гостуване в Healthy Morning. Изключително полезен разговор и със сигурност много добри съвети за нашите зрители. Благодаря ви, доцент Валентина Мазнейкова беше мой гост. След малко продължаваме. Останете с нас.
Следващият ми гост е Кристина Вавура, която изучава клинична диетология в Шотландия. Здравейте! Здравейте! Благодаря, че сте в студиото ни. И аз ви благодаря много. Още няколко думи за вашия опит. Посещавате много курсове и симпозиуми към Британската и Американската асоциации на диетолозите, а интересите ви са насочени към онкологичната малнутриция и спортното хранене. Точно така. И всички тези теми ще опитаме да разгърнем в следващите минути, но да започнем с денталното здраве. Отваря ли врати красивата усмивка? Разбира се, че отваря. Това как хората изглеждат е изключително важно. Разбира се, това, което носят и вътре е изключително важно, но така на пръв поглед, когато видим човек, забелязваме усмивката му. И е много, много важно да поддържаме устната си хигиена, така че да може да имаме хубави и бели зъби. Достатъчно ли е да поддържаме устната си хигиена или храненето също оказва голямо влияние? Вие сте и диетолог, така че разбирате и от двете теми, можете да ни разкажете подробно. Ами, изключително важно е да поддържаме хигиената си, да си мием два пъти на ден зъбите с флуоридна паста, да посещаваме зъболекар не когато вече е твърде късно, а по-скоро с цел превенция на някакъв вид заболявания на зъбите. Но храната, каквото и да си говорим, има значение и главно това дали консумираме свободни захари или не. Захарта оказва най-лошо влияние върху зъбите ни, така ли? Факторите са три. Свободните захари, които консумираме, алкохолът и тютюнопушенето също влияят на кариеси най-вече. Добре, тези плодове, фрешовете много модерни в последните години, те могат ли да навредят на зъбите ни? Те имат по-голям шанс да навредят на зъбите ни, отколкото ако изядем целия плод. Затова се препоръчва да се пият по 150 мл фреш на ден максимум, тъй като когато изтискаме дадения плод, освобождаваме захарите, които иначе са в структурата му. И така даваме възможността им да навредят на зъбния емайл и съответно да предизвикат някакви проблеми по зъбите. А кои са най-честите проблеми, които предизвиква неправилния начин на живот, конкретно храненето, както и тютюнопушенето и вероятно алкохола в по-големи количества, отколкото е необходимо? Ами, значи, както казах, храненето е предпоставка за появата на кариеси. Алкохолът пък има много проучвания, които го свързват с развитието на рак на устната кухина. Даже се казва, че хората, които пият и пушат, са 38 пъти по-предразположени към подобен вид рак. Тютюнопушенето пък от своя страна може да отсвети зъбите ни жълти, което не е особено привлекателно, когато го видим, а също може да предизвика отново някакви заболявания на венците. Има ли забранени храни за красиви зъби? Аз никога не подкрепям това, че има някакви забранени храни. Аз смятам, че трябва да се консумира от всичко, но, както са казали хората, количеството прави отровата. Затова бих казала, че по-скоро трябва да внимаваме с количеството на свободни захари, както казах по-рано, които консумираме, т.е. да намалим бисквитките, сладките изделия, дори плодовите сокове, както казах, до 150 мл на ден. Алкохолът е хубаво да бъде в умерени количества и ако можем, разбира се, да спрем тютюнопушенето. Тук естествено минаваме и към другата голяма тема, как да се храним здравословно, така че да сме здрави, да имаме хубава фигура, да се харесваме как изглеждаме. България начални места по затлъстяване не само сред възрастните, но и сред децата. Една много тревожна статистика, която за съжаление наблюдаваме вече години. Кои са хранителните навици, които трябва да бъдат изградени или изкоренени от ранна детска възраст? Детското затлъстяване, както казахте вие, ние мисля, че по последни данни сме на около пета позиция в Европа, да, което наистина е притеснително. Приблизително една трета от децата между 2 и 15 години страдат от или на нормално тегло, или от болестно затлъстяване. Сега, има две причини, които могат да допринесат за това. Първата е генетична и тогава бих казала, че трябва човек да се консултира с здравен специалист, който да идентифицира проблема и съответно да го отстрани с нужните медикаменти, режими и така нататък. Другата причина е, че има енергиен дисбаланс. Т.е. децата приемат много повече енергия чрез калориите, които хапват и изразходват много по-малко, особено в пандемичната обстановка, в която се намираме в момента. Като
Това, върху което можем да се съсредоточим ние, за да предотвратим подобни проблеми, е първо да бъдем пример за подражание на децата си. Тоест да се храним с поне 5 порции плодове и зеленчуци на ден, да включваме пълнозърнести храни, млечни продукти, риба, месо. Също така да се грижим за здравето на червата ни, което е много важно. Знаем, че връзката между микробиома и това как се чувстваме, това как изглеждаме, както и върху нервната ни система, има голямо значение. Съществуват всъщност много, много видове пробиотици, но така един, който аз съм запознат, имат детска серия ProLact. Така че е изключително, изключително важно да поддържаме и правилната функция на червата ни, за да може да сме здрави. От колко годишни децата може е добре да приемат пробиотици? По принцип, аз бих казала, че когато може да се набавят пробиотиците и пребиотиците натурално чрез храната, това е за предпочитане. Затова първо е хубаво да се консултираме с специалист, преди да прибегнем към употребата на някакъв вид хранителна добавка. Но децата могат... Има и бебешки пребиотици, както знаем, и пробиотици, има детски, и те се сменят, чисто състава им се сменя с напредването на възрастта, но няма точно определена възраст, която да каже, точно сега може да започнете да приемате добавка. Освен да бъдат пример, както казвате, родителите за своите деца, какво конкретно бихте ги посъветвали? Например, да изградят някакъв определен режим на детето, който вероятно няма как да е еднакъв, когато си е вкъщи и когато ходи на училище. Абсолютно така е. Бих казала, че трябва по-скоро да се съсредоточат върху баланса. Тоест, когато децата са вкъщи, както казах, да включат тези неща, които изброих по-рано, когато са на училище, може да им приготвят храна в кутия, което е така доста полезно и децата имат един бърз обяд или една бърза закуска под ръка, а не прибягват до пакетиран круасан, например, от магазинчето, когато са в училище. Освен това, може да се стараят да намалят телевизията, компютрите, социалните мрежи на децата и да излизат повече, да се движат повече. Физическата активност е изключително важна, както за възрастните, така и за децата. Какво наблюдавате? Кои са макро- и микронутриентите, които най-често липсват в менюто на децата у нас? Бих казала, че липсват повече от витамините и минералите, защото децата или така масовката от тях не обичат да консумират много плодове и зеленчуци. За тях по-вкусната храна е силно преработената храна, рафинираните въглехидрати и пакетираните храни като цяло, солетки, сладки и тем подобни неща. Така че е по-добре да, когато примерно имаме една купа пълна с бисквити на масата, родителите могат да се замислят да заменят въпросната купа с купа пълна с плодове, банани, ябълки. И така, когато детето мине покрай нея, няма да си вземе едната бисквитка, която седи там, а ще си вземе бананчето или ябълката съответно. Споменахте пробиотиците, а в такъв случай, ако нещо липсва или детето не обича, не иска да яде достатъчно плодове, вариант ли е приемането допълнително на витамини? Разбира се, че е вариант, защото в крайна сметка, когато има някакви дефицити на микро- и макронутриенти, може да се стигне до различни здравословни проблеми. Затова, когато родителите видят, че децата им не си набавят всичко необходимо, могат да прибягнат до употребата на хранителна добавка, даже е препоръчително. Какво е правилното съотношение белтъци, въглехидрати, мазнини, с които трябва да се хранят нашите деца? Според стандартите за едно средно статистическо дете, 50% от консумацията ни на храна през деня трябва да идва от въглехидрати, сложни въглехидрати, т.е. това ще рече пълнозърнестите храни, картофи, бобови култури, ориз и тем подобни неща. Оттам нататък от 10 до 15% някъде идват от протеините, които казах, риба, месо, бяло месо за предпочитане. Млечни продукти също са изключително добър източник на протеини, както и на пробиотици. И вече мазнините могат да идват от авокадо, ядки и такива неща. Това се отнася както за възрастните хора, така да, и за по-малките деца.
Знаете, че периодично в социалните мрежи, особено в интернет, добиват популярност различни режими, различни диети. Отминали вече модата, започнаха ли хората да се насочват по-скоро към техния индивидуален правилен режим на хранене? Силно се надявам, защото в работата ми в момента забелязвам как хората изпадат в крайности. Тоест, обичат да спазват някакъв вид монодиети, което ще рече, че изключват цяла група от хранителни вещества. Дали ще е кето режима, дали ще е нисковъглехидратната диета като цяло, дали ще се съсредоточат върху висок прием на протеини. Общо взето харесват това да спазват някаква диета, защото си мислят, че тя ще даде резултат. Но аз апелирам това да се спазва един баланс в хранителните ни навици, за да не се стига до дефицити. Вероятно хората по този начин търсят своя правилен начин на хранене. Как биха могли да го изградят? Единствено с консултация с специалист като вас ли? Консултацията е изключително важна, да. Но при различните хора работят различни неща. Когато те се консултират с специалист, той дава предложения за това какво те могат да направят. Но чисто проба грешка води до това дали ще работи при тях или няма да работи при тях. Трябва сами да усещаме тялото си и да спрем да се вглъбяваме в това какво пише в интернет и в това какво са ни казали хората, че би проработил. Вероятно обаче и вие се срещате с хора, които казват, например, не мога да спра да ям сладко или много ми се дояждат тестени изделия и не мога да се откажа от тях. Какво им препоръчвате тогава като хранителен режим? Възможно ли е да не изключваме всичко любимо, но отново да спазваме такъв подходящ здравословен начин на хранене? Разбира се, че може. Първо, при такъв вид проблеми трябва да се изключат някакви метаболитни заболявания на човека, защото е възможно те да допринасят за това на него постоянно да му се яде сладко, постоянно да иска нещо да хапне. След като се изключат, вече да, разбира се, че препоръчвам те да се включат в диетата, защото в крайна сметка, когато изключим нещо изцяло от менюто си, то ни се дояжда много повече и забърнения плод е най-сладък, както знаем. И когато спрем с въпросната диета, съответно прибягваме до въпросното нещо. И в по-големи количества. По-големи количества и това може да доведе вече до покачване на теглото или до така наречения йо-йо ефект. Възможно ли е да се дължи на хормонални проблеми? Вие казахте някакъв метаболитен проблем. Разбира се, че е възможно. Затова казах, че е изключително важно да се консултират с специалист преди да прибягнат до каквито и да било промени в начина си на хранене. Преди малко цитирахме, че българите са начални места в класациите за наднормено тегло, за завластяване и сред децата. И на една друга класация сме също първенци. По това, че сме най-стресирани. Как стресът може да се отрази отново върху не само килограмите, а и върху начина по който се чувстваме и върху начина по който изглеждаме? Значи хората не случайно са казали, че стомаха е вторият ни мозък. Всъщност те са, двете неща са свързани. Това какво се случва, когато сме стресирани, тялото ни всъщност активира един режим, който се нарича бягай или се бий. Въпросният режим всъщност стимулира производството на хормони като кортизол и адреналин, които да подготвят тялото ни за някаква физическа реакция, т.е. да се отбранят пред въпросната заплаха, която виждат. Повдига се всъщност и кръвното ни налягане, очистява се сърцето ни, за да могат да се доставят кислород и глюкоза до мускулите, за да може ние всъщност да реагираме на въпросната стресираща ситуация. Това наврежда на стомаха ни, като всъщност пречи на правилното усвояване на хранителните вещества, които се намират в него. Централната ни нервна система всъщност така намалява функцията на стомаха ни, за да може да се справи с дадения проблем. И когато страдаме от някакви хронични психологични неразположения, това нещо се случва непрестанно и постоянно. Съответно стомаха или чревния ни тракт като цяло не може да се справи с това, което му даваме, това, което внасяме вътре като хранителни вещества. Защо има два типа хора? Едните много искат постоянно да приемат нещо като хранителни вещества, когато са под много голямо напрежение, под стрес, а на другите пък изобщо не им се яде. Как обяснявате това? Ами това всъщност е точно свързано с
Въпросната стомашно-чревна ос и мозъчна ос, за която казах, стомахът и мозъка ни си комуникират постоянно и просто хората са различни и реакцията им към стрес е различна. Какво означава онкологична малнутриция? Онкологичната малнутриция е недохранване при онкоболните пациенти, към която аз така силно се заинтересовах, особено в последната година. Защото видях, че в България това е не до там, доста добре докоснато като тема. Често ли онкоболните страдат от недохранване? Ами, в интерес на истината, да, има четири причини, които могат да, които могат да доведат до въпросната малнутриция. В зависимост от това какъв вид заболяване имат онкоболните пациенти, нали, къде се намира въпросният тумор, но повечето от тях имат увеличени хранителни нужди, т.е. могат да страдат от сепсис, може да имат нужда просто от повече калории, които да подкрепят организма им, за да може да се справи с дадения проблем. Освен това, лъчетерапията и химиотерапията също влияят на това те да имат по-големи калорийни нужди. Другия вид така проблем, който може да доведе до малнутрицията, това е неправилното усвояване на микро- и макронутриентите, което може да се случи при различни заболявания на стомашно-чревния тракт. Може да се случи и при резекция на червата, на стомаха и различни други заболявания. Какво би следвало да направи специалистът в този случай? Трябва да види как може да попълни нуждите на дадения човек, т.е. ако, примерно, той страда от рак на панкреаса, е нужно да се дават ензими, защото панкреаса ни секретира ензимите, с които разграждаме храната. Когато има някакъв друг вид заболяване, е хубаво така да поддържаме и микробиома в себе си, за да може както той да влияе на психичното здраве на пациентите, така и да влияе и на вътрешното здраве и да подкрепяме функцията на червата, колкото се може повече. Казвате, че това е разпространено състояние в България. Такива ли са наблюденията ви? Ами да, защото особено когато е ново диагностициран пациент, обикновено първо са изплашени, това влияе и на консумацията им на храна, имат намален апетит. Отделно при развитието на онкологичните заболявания често се променят и вкуса, мириса на хората и те просто губят желание да консумират каквато и да било храна, което води до въпросното недохранване, отслабване, което от своя страна крие огромни рискове. Има ли достатъчно хора, които се занимават с това в България? Достатъчно разпространено ли е тази специалност? Ами, като достатъчно разпространена не бих казала, но има хора, които всъщност онкологичните лекари се занимават главно с това и така мисля, че могат още повече да развият тази област в медицината, особено в България, и да подкрепят тези пациенти, защото те имат нужда от подкрепа. В последните минути съм оставила време, за да поговорим за вашето образование. В момента учите магистратура в Шотландия, нали така? Да, точно така. Правите ли разлика между българския начин на обучение и този в чужбина? Аз нямам много така база за сравнение с българския начин на обучение, но това, което виждам от приятели, познати и като го сравнявам със себе си, практическата дейност е много повече, поне при мен. Не се съсредоточаваме толкова върху книгите, върху учебниците. Да, те са важни, теорията е изключително важна, за да може да практикуваме, но имаме и така голям брой часове на практика. Те всъщност ни пращат и на стажове в болници, да работим с хора, за да може всъщност така да се докоснем до специалността от по-практична гледна точка. Каква е COVID-обстановката в Шотландия? Много по-сериозно от тази, която е в България. Там рестрикциите са така доста по-големи и доста по-спазвани. Доколкото знам и доколкото съм ви информирана, те все още не могат да излизат особено много. Могат да отидат на разходка или да отидат до магазина да си купят нещо за ядене, но са така доста по-ограничени, отколкото сме ние. От гледна точка на здравните специалисти, доколкото знам, те провеждат консултациите си главно чрез Zoom, например, чрез подобни медии, за да могат да не ходят в болницата и да не се поставят пред риска
на заразяване. А на финала, вашите лекции как се провеждаха през това време? Защото след като казвате, че има много практика, вероятно тя трябва да бъде заместена по някакъв начин. Ами, моите лекции са онлайн, практиката ми също е онлайн за сега. Предстои всъщност лятото да отида до Шотландия, за да довърша това, което съм започнала, но приемам пациенти и преглеждам всъщност пациенти по Zoom, което е така доста предизвикателно, ако трябва да бъда честна. Да, свикваме с новата обстановка. Абсолютно. Всеки по различен начин. Много благодаря, успех ви пожелавам. Благодаря много и аз. Кристина Вавура беше мой гост. Това е финалът на Healthy Morning за днес. Не ни пропускайте и следващия път. Довиждане!